Здравейте! Шестият ден на месец октомври ще започне с предимно слънчево време, но предстои хладна утрин с температури между 8 и 13 градуса. Максималните в страната очакваме утре да са между 22 и 27 градуса. В София около 22-26 градуса в Пловдив и максимална температура във Варна около 24 градуса. След обед предстои увеличение на облачността. Вятърът ще е слаб до умерен. На места в Рилородовската област превалявания от дъжд. Утре време увеличение на облачността ще има и по нашето Черноморие, но там вероятността за валежи е малка. Максимални температури между 21 и 25 градуса. Вече ви казах, че в следобедните часове на Тарила и Родопите ще превали слаб дъжд. Вятър в планините е слаб до да умерен, а максималните температури очакваме да са между 9 и 16 градуса. В събота предимно слънчево време и без съществена промяна на температурите. Към неделя обаче след обед се задава по студен атмосферен фронт. Прогнозата е за понижение на температурите, усилване на вятъра и превалявания. В понеделник понижението на температурите ще продължи. Изгледите са и за слаби превалявания. А от вторник повече слънчеви часове, но и доста ниски минимални температури сутрин между 3 и 8 градуса. Тогава максималните се очертава да бъдат около и малко над 20 градуса. А след малко започва новият епизод на фермата. Останете сбитиви!